Още едно мнение ще чуем в 12+3 в следващите минути по темата за Топлофикация София и това, което става в столичната община. Борис Бонев и Спаси София днес също с брифинг по темата. Здравейте, господин Бонев. Здравейте. Имахте ли възможност да изслушате шефа на Топлофикация? Да, аз буквално в момента излизам от извънредното заседание на Комисията по инженерна инфраструктура. Това е към своя финал. Истината е, че повече въпроси възникнаха след това изслушване, отколкото отговори. Това най-добре го обобщи даже един от гражданите, който накрая взе думата и каза: аз дойдох тук да получа отговори какво, кога и защо ще се случва. Си тръгвам все по-объркан. Всъщност стана ясно, че този ремонт въобще не е бил планиран до юли месец, а след юли месец планирането е било само единствено административно, въпреки че е било ясно от самото начало, че това ще е ремонт, който касае близо 40 000 абонати в Дружба и независимо дали постоянно или за някакви откъси от време те няма да имат топла вода и парно, това няма как да бъде комуникирано в последния момент, както това беше направено. Също така не стана ясно откъде ще дойдат средствата за този ремонт, който е на стойност близо 47 милиона лева. И всъщност тук идва големият проблем. Намесата на Делян Пеевски днес по темата не е случайна. Защо го казвам? Защото обикновено се създава един проблем, след което цялата държава тръгва по свирката на Делян Пеевски, който казва: сега ще решим проблема, а решаването на проблема е свързано с издояването на поредната финансова крава. В случая това, което смятаме, че ще се направи, ще се разкопае Дружба, ще стане ясно в един момент, че пари няма и икономическото мнозинство, ръководено от ГЕРБ в Общинския съвет, както по закон имат това право, ще внесат доклад с искане за отпускане на огромен заем за Топлофикация. Така, под претекст, ние решаваме проблемите на хората, защото не можем да оставим Дружба разкопана по време на коледните и новогодишни празници. Всъщност няколко стотин милиона ще отидат ще потънат в нечии ръце. Типична схема за източване. Никой не оспорва, че има проблем с Топлофикация, държа да кажа. Всъщност, може би ще е интересно на вашите слушатели да чуят. Според директора на Топлофикация, загубите по мрежата са между 800 и 900 тона вода на час. Това означава, за да ви го дам в контекст, на година 9000 олимпийски басейна се изливат извън тръбите. Тоест, нуждите от инвестиции са необходими, големи, огромни. Но не и по този начин, по който го прави това ръководство. Непрозрачно, с неясни процедури и с обявление 5 минути, да се казва, преди да започне строежа. И всъщност стана ли ясно какво следва от тук нататък за жителите на Дружба? Може би първо да очертаем това, което... Ще ли да си ремонтират на етапи, цяло да има прекъсвания по 2-3 седмици. Само ще ви дам отново пример. За миналата година Топлофикация са сменили 3 км тръби. Сега твърдят, че ще сменят 10 км за 3 месеца. Мисля, че всеки може да си така сам да си направи сметка и извод дали това дружество, ноторно известно като неефективно, неорганизирано, ще може изведнъж да покаже 300% ръст на КПД-то си. Аз лично много се съмнявам и затова нямам съмнение, че това не е просто технически казус. Това е политически казус и пак казвам, намесата на Делян Пеевски по тази тема от тази сутрин е ясно доказателство, че това е политически казус с цел продължаващо ограбване на това затънало вече така или иначе в дългове дружество. Ако няма пари, откъде ще дойдат те? Има ли някаква идея? Това е нашето притеснение. Ще се вземе заем, с което всъщност тези пари да бъдат откраднати и източени. Аз друго обяснение откъде биха дошли тези пари не виждам. Още повече, че в доклада на международния консултант още от 2021 година бяха посочени няколко потенциални източника на финансиране за обновяването на Топлофикация. На практика сме изпуснали всички срокове за всички, с изключение на взимането на заем, който, където се казва, срок няма. Тук държа да отбележи нещо друго. Всичко това се случва без ясни критерии, защо всъщност приоритизираме ремонт на този участък, а не някой друг, а няма тези критерии, няма тази информация, защото, например, вече 5-ти месец Общинския съвет саботира нашият доклад, който Спаси София сме внесли за извършването на технически одит на Топлофикация, за да можем да получим ясна представа какво всъщност е техническото състояние на дружеството. Също така, поискахме да се проведат конкурсите за ръководството на Топлофикация. Припомням ви, това ръководство беше назначено от икономическото мнозинство
след едно инфарктно заседание на Общинския съвет и беше временно до провеждане на конкурс. Мина година и половина от тогава. Има създадена работна група от кмета за бъдещето на Топлофикация. Уж е много важен този казус, уж е много така наложително да се вземе решение. Тази работна група за 3 месеца се е събрала веднъж. Не се прави така. Не може, нали, политика и особено управление на Топлофикация и на подобен тип дружества не може да бъде така ръководено от Фейсбук статуси на Пеевски или на някой друг. Трябва да се предприемат конкретни стъпки. Сега той каза, че най-добрата идея е концесия. Говоря за кмета. Най-добрата идея е концесия и че има интерес от международни фирми. Сега, кажете ми, ето, вие сте журналист, слушателите, които ни слушат с различни професии. Искам да ви попитам, това е малко риторичен въпрос. Дружество с над 2 милиарда загуби, 700 хиляди абоната, което губи 9 хиляди олимпийски басейна вода на година. С тежки проблеми, само 150 милиона лихви плаща на Булгаргаз. Структурно определящо за енергетиката на страната дружество. Вие изведнъж казвате, без какъвто и да било анализ, трябва да е концесия. А защо да не е приватизация? А защо не е държавно да стане? А защо да не е публично-частно партньорство? Как взимаме решение, като няма необходимите анализи? Затова ви казвам, много е лесно да се пишат статуси във Фейсбук. Много е лесно да се говорят общи приказки. Това, което липсва, са конкретни документи, планове, анализи, които струват пари. Тези пари трябва да бъдат заложени в бюджета. Трябва да се проведат обществени поръчки за тези консултанти и трябва да се работи професионално. Аз лично и по темата с Топлофикация, и по темата с транспортните дружества не виждам този професионализъм, който се очаква. Защото си говорим общи приказки, а няма конкретика. Само ние даваме нещо конкретно, защото този доклад за техническият одит ние не го искаме случайно. А те защо не искат да го... какво разполагаме. Чакайте, защо не искат да го направят, защо го бавят? Какво е вашето обяснение? Защото когато миналата година бяхме в ТЕЦ София, това е най-стария ТЕЦ на Топлофикация, и водихме разговори с служителите, ще ги цитирам. Цяло чудо ще, ако тази зима, която в момента идва, София има парно. Предвид лошото техническо състояние на цялото дружество, продължение на много години поддържано лошо техническо състояние. И за това, как тръгваш ти да продаваш или концесионираш или правиш каквото и да било едно дружество, ако не знаеш какво му е състоянието преди това. В смисъл, това е като, нали, вие ако искате да си купите кола, трябва да знаете тази кола в какво състояние. Може ако би се прогнозира. Сега аргумента на кмета беше и примера, който се дава, то не само от него, но и от всички останали, това е Софийска вода. Нали? Така, знаете ли колко дълъг процес беше извървян преди да се концесионира Софийска вода? И ако си спомняте, първоначалният концесионер на Софийска вода въобще не беше толкова радушно приет от обществото и едва когато втори концесионер, първо бяха британци, след което френската компания купи концесията, тогава вече започна да има някакво истинско подобрение. Тоест, това, че някой някъде е успешен, не означава, че на други места би бил успешен. Но отново, тук не е въпросът дали да е концесия или нещо друго. Въпросът е, че за да стигнем до решение какво да е, трябва да се направят предварителни стъпки. В момента никой не ги предприема тези стъпки сериозно, а само се замерват с статуси във Фейсбук. Срещу това аз лично се бунтувам, защото това не е професионални отговорен начин на управление, който хората очакват от нас. Извън това, че Делян Пеевски днес е настоял прокуратурата да разследва Топлофикация, не е ли редно в крайна сметка в това дружество наистина да бъде извършена проверка? Толкова години. Васил Терзиев каза, че завари от дружеството с 2 милиарда лева задължения. Разбира се, че трябва да се извършат проверки. Аз директно мога да посъветвам прокуратурата, въпреки че сме внесли сигнал отдавна, но нямаше никакво движение по темата, да разследва бившият, например, ръководител на Топлофикация, който си подаде оставките, а всъщност трябваше да е разследван, че стана ясно, че Топлофикация е избирала фирми за ремонтни дейности и тези фирми след това са превъзлагали дейността на фирми на жената на шефа на Топлофикация. Семейен бизнес си го беше направил. И вместо той да бъде разследван от прокуратурата, той си подаде оставката, взе си сигурно там един куп заплати на куп, предполагам, и си живее живота в огромна луксозна къща в полите на Витоша, карайки автомобил за сигурно 300 хиляди. Ето това прокуратурата защо не го разследва?
Защо не разследва прокуратурата нашия сигнал, който отново сме изпратили към нея, за това, че Топлофикация София правеше ремонти на пътища и спестяваше 5-7 см асфалт и заобикаляше закон за обществените поръчки. Черно на бяло доказано с лабораторна проба, взети проби от асфалта, липсват 5 см асфалт. Защо прокуратурата не разследва? Първо ясно е защо. Защото това не е прокуратура, която разследва несправедливостите в живота, а прокуратура, която изпълнява поръчките на Делян Пеевски. И понеже поръчката в момента от Делян Пеевски е да се прави драма в София допълнителна, за да може, нали, ние създаваме, ние разваляме, горе-долу е поговорката, която те следват, в случая ще създадат проблема, създадоха проблема, ще уреват орталъка колко е зле положението в Топлофикация и как има нужда от огромни инвестиции, след което чинно ГЕРБ ще предложи взимането на заем в Общинския съвет за 300-400 милиона, ние чуваме даже за 500 милиона. Тези пари ще се излеят в няколко огромни обществени поръчки уж за ремонт на мрежата, а реално поне половината ще потънат в нечии джобове. Не знам дали някой въобще схваща мащаба на кражбата, която се готви от едно вече така или иначе украдено до шушка дружество. А защо му на Делян Пеевски да се забърква и в това? Той е отворил доста фронтове на много места. Защото според мен се наблюдава едно политическо разместване на разпределението на държавата. До сега негласното правило беше, че София, Пловдив, Варна и още 2-3 големи града са за Бойко Борисов, а останалата държава е Делян Пеевски. Така си я бяха поделили. След като новото начало превзе структурите на ГЕРБ в Варна и в Пловдив, очевидно е време Делян Пеевски да се намеси и в София. Не случайно Хамид преди няколко дни каза, трябва да освободим София от тези, които управляват. Явно Делян Пеевски е решил, че не може повече да разчита на ГЕРБ или демонстрира на Бойко Борисов, кой всъщност командори в тяхната любовна връзка. Смятате ли, че Борисов и Пеевски са в някакъв конфликт или това просто е... Вижте, Сега тук ви карам да направите политологичен анализ. Ще ви кажа следното. Тези, които бият в училище, биячите, тези, които тормозят другите ученици, те разбират само от бой. Преди, че Борисов и Пеевски са от този тип хора и поведението им е такова, то аз не смятам, че те, когато се разбират помежду си, сядат, обсъждат, дебатират и базират взимането на решението си на аргументи. Там е едно непрекъснато премерване кой е по-силен от двамата. И очевидно, с действията си, че Пеевски превзема ГЕРБ. Съответно, Борисов вече е в васалната роля, политическа, спрямо Пеевски. Аз, честно казано, много се чуда как обикновеният редовият член на ГЕРБ възприема цялата тази ситуация, да вижда как партията, която все пак от 20 години съществува на политическата сцена и независимо какви критики имаме към нея, те са многобройни, е доказала своето дългосрочно оцеляване в българската политическа обстановка. Та за мен лично много би било интересно как редовия герберски член вижда и какво мисли за превземането на тяхната партия от новото начало, което е вече видимо за абсолютно всички. Да ви върна към това всъщност, с което се занимавате. Вчера, разбира се, може и да ме поправите. Ми се стори, че видях, че вашия брифинг днес, пресконференция беше анонсиран с това, че имате притеснение, че линии на транспорта ще бъдат отдавани на концесия. Може ли да споделите откъде идват притесненията ви? Имаше внесен доклад за създаването на работна група, която да анализира кои линии да бъдат дадени на концесия. За мен е изключително положителна новината, че явно аргументите, които ние дадохме против това нещо, взеха връх и в крайна сметка в Комисия по транспорт докладът беше отхвърлен. Разбира се, предстои той да бъде разгледан и на основното заседание на Общинският съвет, но по-скоро мисля, че аргументите защо градският транспорт на София не трябва да се концесионират, така взеха превес. По-скоро другото важно нещо като новина е, че реформата на паркирането върви. Само след няколко дни приключва второто обществено обсъждане от един месец на нашия доклад и предложената от нас реформа на паркирането. За мен е много положителен сигнал, че днес кмета Терзиев и групата на Продължаваме промяната и Демократична България внесоха също доклад, касаещ, макар и в много по-малка степен спрямо нашата реформа на паркирането. Виждам, че имаме много общи неща, така че аз се радвам, че първо те
са последвали нашият пример да мислят в тази посока. Радвам се, че са възприели голяма част, да не кажа почти всичко от нашите предложения. Малко по-скромно е от тяхното предложение, с по-малко реформи. Надявам се, че ще можем да изчистим това в процеса на разговори, така че втората сесия на месец октомври реформата на паркирането да бъде гласувана, целият общински съвет да се обединим около нея, защото тя е изключително важна. Като най-общо ще кажа за слушателите, нашите приоритети са служебните абонаменти да бъдат значително намалени като бройка, а цената им да бъде увеличена, да бъде разширена зелената зона в квартали, в които в момента има хаос с паркирането и най-важното парите от паркирането да отиват най-сетне за тези прословути паркинги, дето всички вече устаряхме, ще си умрем преди да ги видим. А истината е, че в Спаси София полагаме така кански усилия поне някой паркинг да се случи в София, но истината е, че цялата отговорност е в ръцете на администрацията, където аз моля кмета вече няколко месеца, да не кажа година, да определи един човек, който да е отговорен за строителството на паркинги в София, защото очевидно не можем да разчитаме на заместник кмета по строителство или на несъществуващия заместник кмет по транспорт да ръководи това нещо, тъй като интерес явно няма достатъчно. Надявам се, че това нещо ще бъде направено, защото без паркинги трудно ще решим проблема с паркирането. Спираме тук. Благодаря ви, Борис Бонев. И аз ви благодаря.